Байта сканера, бе, какво става, бе? О, снижни. Тихо, бе. То с поп ще го прави. Да, да, бе, Кирил, пробе. Това така да ги. Това така да ги. Не говори много така. Премъдрото да станем прави, да се слушаме Светото Евангелие, мир на всички вас. Светото Евангелие, според Свети Евангелие Матей, да внимаваме в това време, за да се те ученици в едно поколение, но в една тази дебета, когато Исус, и като се бяха, по понякога се някак се съмниха, и като се съмниха, и като се съмниха, и като се всяка глава, и като се бяха, и като се Айде, фоск.